Началото обаче винаги е запазено за новините. Ето най-важното от изминалата нощ, събрано в няколко минути. Пловдивската полиция спря две нелегални партита, организирани с нощи в ресторанти в града. Както БНТ показа на живо, над 50 души се бяха събрали в популярен рибен ресторант в жилищен комплекс Тракия, за да празнуват рожден ден. За настроението се грижеше певеца Милко Калайджиев. След подаден сигнал за нерегламентиран купон, полиция и жандармерия блокираха всички изходи на заведението и с помощта на служители на РЗИ съставиха актове на гостите и на управата на ресторанта. Глобени са всичките 55 посетители за неспазване на противоепидемичните мерки и нарушаване на заповедта на здравния министър. Собственикът на заведението има два съставени акта. Органите на реда и здравните инспектори са посетили още един нерегламентиран отворен ресторант край река Марица, където също е имало празненство, съобщи за БНТ директора на областната полиция. Съставени са 12 акта за неспазване на мерките и за нарушаване на заповедта на здравния министър. Глобите за посетителите са между 300 и 1000 лева, а за собствениците до 2000 лева. От днес се променя част от мерките в страната. Разрешават се присъствените приравнителни изпити при преместване на ученик и изпити за определяне на срочна оценка на ученик с повече от 25% отсъствие по даден предмет. Във висшите училища са разрешени държавните изпити и защити на дипломни работи. Във висшите училища се разрешават практически обучения и изпитите по практика. Възстановява се плановия прием и плановите операции в болниците, а също така и в онкологичните центрове. 552 са новорегистрираните случаи на COVID-19 у нас за последното денонощие. При направени 8850 теста, броят на положителните проби е малко над 6,2 от всички изследвани. Най-много нови случаи има в София, Бургас и Пловдив. Запазва се тенденцията оздравелите за 24 часа да са повече от заболелите у нас. Днес те са 5660 човека. И към коронавируса по света, всеки, който пристига във Великобритания, ще трябва да докаже, че не е болен от COVID-19. Правилото влиза в сила от понеделник и ще действа до 15 февруари. Редица европейски държави изразиха възмущение, че Pfizer-BioNTech ще забавят доставката на ваксината си заради ремонт на производствените мощности. В Германия ХДС, Християн Демократическия съюз, избира наследник на канцлера Ангела Меркел. Кандидатите за поста са трима. Премиера на провинция Северен Рейн-Вестфалия Армин Лашет, който е привърженик на политиката на Меркел, бившия министър на околната среда Норберт Рютген и представителя на по-консервативното крило в партията Фридрих Мерц. Кандидатите ще представят програмите си. Гласуването започва буквално след минути в 9:30. Изборът е важен, защото се смята, че който заеме лидерското място в ХДС, има шанс за канцлерския пост. Подготовката за встъпването в длъжност на Джо Байден продължава. Броят на военните от Националната гвардия във Вашингтон вече е над 20 000 души. Байден за пореден път беше категоричен, че не се страхува да положи клетва навън. Освен правителствени сгради, множество хотели и търговски центрове също подсилват охраната си и заковават прозорците си. Специални огради, на места бетонни, са поставени пред капитолиите във всички щати. В американски медии се появиха информации, че властите са били предупредени за евентуални безредици още на 6 януари, когато привържениците на Доналд Тръмп нахлуха в сградата на Конгреса. Ето какво си спомня един от полицаите, присъствали на штурма. Спомням се, че се опитваха да ми вземат пистолета. Хората крещяха, убийте го със собствения му пистолет. Вече бях оцелен с тейзър. Когато хората се насочиха към оръжието ми, си помислих, ако го направят, границата е прекрачена и мога да се защитя. Но да, мина ми през ума да използвам пистолета си срещу хора. У нас жълт код за студено време в цялата страна. Очаква се следващите дни да бъдат най-студени за целия януари. Къде е най-мразовито в събота сутрин? Ще разберем сега от Гергана Гайдарова, която включваме на живо. Гергана, добро утро! Добро утро. Лично по мое мнение най-студено е в двора на Националния институт по хидрология и метеорология, където се намираме в момента и където, както и самата аз мога да усетя, определено прогнозите за студено време в София поне се оправдават. Но за по-конкретно, къде на практика се измерни наистина ниски температури и какво да очакваме през днешния ден от времето, с този въпрос се обръщам към синоптика Евгения Трайкова. Добро утро!
Добро утро! През днешния ден най-ниска беше температурата в Драгоман, минус 7 градуса. В останалите райони температурите бяха до минус 2. Може би по-страшното, което предстои, е, че през утрешния и в понеделник през тези дни температурите още ще се понижат. Минималните на места ще достигат и до минус 14 градуса, а дневните почти в цялата страна ще останат отрицателни. За утрешния ден вече и в планините, планинарите нека да са подготвени. Има условия, при които могат да се получат измръзвания. В комбинация ниски температури и този вятър ще са доста неприятни. Ще продължи ли този вятър и ще се осложни ли метеорологичната обстановка от гледна точка на валежи? Какво показват прогнозите? Всъщност понеделник ще бъде най-студения ден, след това вятърът ще придобие южна компонента и ще започне едно затопляне, което ще продължи почти до края на месеца. Тогава през този период и температурите вече ще са малко по-високи от обичайните. Днес, например, са доста по-ниски от обичайните. Ще има валежи, след 23-ти чести валежи, предимно от дъжд, при по-надморски височини вече ще са от сняг, но предимно от дъжд. Както разбрахте, утре и друг ден ще бъдат най-студените дни за този месец, поне според прогнозите, след което се очаква затопляне. Да, благодаря ти, Гергана Гайдарова, на живо от синоптичния център в разговор с Евгения Трайкова. Не е толкова страшно, минус 7 градуса е било тази сутрин, но двойно по-студено, минус 14 ще бъде в понеделник. Нека да проверим сега и колко мразовито е утрото във Варна. Включваме Елена Георгиева. Добро утро на Морска Варна, Елена. Здравейте от морския бряг във Варна. На фона на заредилите се напоследък топли януарски дни тук край крайбрежието, мога да кажа, че тази сутрин действително беше доста студено. Варна осъмна при минусови температури. Но пък тук на брега винаги е по-студено заради обичайния вятър, който днес липсва. Така че времето във Варна е тихо, спокойно, показва се и слънчице, както виждате. Варна остава относително топла на фона на студената зимна картина в страната. Днес температурите ще са в диапазон между минус 3 и плюс 3 градуса, а на морската вода около 10 градуса. Казвам го за хората, които обичат да се гмуркат. Но всичко това няма да остане за дълго. Днес след обед се очаква да нахлува по-студен въздух, температурите да се понижават, а утре се очаква дневните да останат минусови температури, макар че това пък никак няма да попречи намерението на орнитолозите, които се канят да броят лебедите по Варненското крайбрежие. Оставаме в очакване на другата седмица към края, както чухме от синоптиците, и по-високи температури. А тук във Варна дори се очаква другата събота и неделя термометъра да показва близо 12 градуса. Благодаря ти, Елена Георгиева, на живо от Варна. Предлагам ти утре да се включите отново, за да разберем как върви преброяването на птиците, за които току-що ни съобщи. И на финала ще ви покажем кадри от зоопарка в Хелзинки. На тях се вижда как обитателите реагират на снежен човек. Снежните творения са украсени с месо и кожа и предизвикват небивал интерес и любопитство. Живота им обаче се оказа кратък и не защото се разтопиха, а защото обитателите на зоопарка показаха истинския си животински нрав. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в събота и неделя, ще разберем от Ева Кикерезова.